Здравейте! Аз съм Диана Саватева и се намирам в двора на Бургаската писателска къща. Това е мястото на бургаските автори, където всеки може да дойде без да има предварително уговорена среща, да пие кафе, да почете или да присъства на някои от многобройните ни събития. Избрах това място, за да ви поканя на представянето на тази книжка. Ще има възможност да се срещна с читатели и да раздам автографи на фестивала на книгата в Брюксел, на българската книга в Брюксел. Там ще бъда като представител на бургаска писателска общност и държа да го подчертая, защото съм част от тази общност много дълго време. Разбира се, в Бургас има и други прекрасни места за литература и едно от тях е Център за съвременно изкуство и библиотека. Нашата библиотека, която вече е позната не само в България, но и в цяла Европа, защото спечели международни награди. Съвсем скоро, преди броени дни, в библиотеката приключи едно страхотно международно литературно събитие. Това е второто издание на литературния фест на страните от Черноморски регион, което събра автори, преводачи, издатели от 5 различни държави. Бургас наистина е литературен град, защото има невзискателна публика, но има и великолепни творци. И както знаете, Бургас, общността в Бургас, вече работи за кандидатурата на града за столица на културата през 2032 година. Ние сме кандидат за Европейска столица на културата. Ще се радвам да се видим в Брюксел.